представила. Здравейте, аз съм Илия Георгиева Попова, на 18 години, от град Казанлък, зодия Рак и съм царица Роза 2013. Разкажи ни за теб. Коя гимназия завърши? Какви са мечтите ти от тук нататък? Завърших природно-математическата гимназия Никола Обрешков. Мечтите ми са да завърша образованието си успешно, да се реализирам, да имам кариера, след това семейство, деца и щастие. Разкажи на зрителите подробности от кухнята на конкурса Бекстейдж и от програмата Стъпка по стъпка към короната. Тук е моментът да благодаря на община Казанлък, която ни предоставя програмата Стъпка по стъпка към короната. В нея имахме възможност да изявим себе си и да преоткрием града ни. Имахме организирани културни събития, като посещение на Тракийската гробница, къщите музеи на нашите художници Ненко Балкански и Дечко Узунов. Бяхме на посещение в библиотека Искра за Световния ден на четенето и много други. Какво ще запомниш от конкурса и какво не искаш да запомниш? Може би най-запомнящото се нещо естествено, когато казаха името ми, че аз съм царица Роза. Това винаги някой път преглеждам конкурса отново и отново в интернет и всеки път ме побиват тръпки. Какво не искам да запомня? Не знам дали има нещо, което не искам да запомня. Запомням се всичко с усмивка и с щастие. Тежка ли царската корона? Имаш ли силата според теб да я носиш? Царската корона, да, тежка е в преносния и буквалния смисъл. Това е една отговорна задача, защото навсякъде по света представляваш не само себе си, а и община Казанлък. Какво ще пожелаеш на гражданите и управата на община Казанлък? Искам да им припомня, че са родени от долината на розата и тракийските царе. Нека продължават да развиват културния туризъм. Нека празника на розата да стане събитие от световна значимост. Нека се гордеят и бъдат добри стопани към това, което са завещали нашите предци, траките. Искам да благодаря на община Казанлък за възможността, която ми беше предоставена да участвам в този конкурс и в празниците на розата. Много ви благодаря. Пожелаваме ти успехи, роди себе си и представи Казанлък и България навсякъде по света в следващите 365 дни, така както смяташ, че трябва. Благодаря.